Здравейте! Във връзка с Тръмп. Значи този човек беше спасен от атентат. В началото беше смирен, но нещо се обърна в него и стана обратното на това, заради което може би беше спасен, а дали не е бил спасен. В началото всички го мислеха, че той е човек, който не обича войната. А може би е така. Може би нещо е изменило в него. Интересите, които са около него. На всяка цена да превърне Америка в велика страна, само че страна, която гради своето бъдеще върху скелети и трупове, не издържа дълго. Доказало го е всяка една империя. Така че смятам, че Тръмп доста насериозно се взе, като богопомазан, само че грешно. Или това християнство, в което той вяра, а той май е евреин всъщност, който може би си личи. Защото Венецуела отвлече президент. Някой друг позволява ли се такова нещо от всички страни? Не. Тероризира Куба и там иска да я превземе. Сега слушам, чета статията само заглавието. Щял да има честа. Атакува Иран, подкрепя Украйна за войната. Като цяло 4 конфликта, с Украйна не е виновен той. 3 конфликта, които са от него започнати. Венецуела, Иран, Куба. Мисля, че Тръмп е на грешна посока. И ако не се поправи, по-скоро да приеме загубата сега, ще е много по-зле.